Разстроен фитнес-план. Да? Разстроен фитнес-план. И то нали 4 часа? Сега 3 часа. Как 3 часа, бе? 14.37. Нас снимай. Бачо си. Бачо си. Бачо пикчо. Като искаш да увеличиш нещо, е така натискаш си и гледаш през окуляра, да нямаш трептение. Аз съм включил на тази система, дето да уравновесява. И си сложи това на ръката. Трябва да си усло на ръката. Или на врата, ако искаш. Ми малко ще ме късичко така. Трябва да направя по-дълго. Намираме се в София и сега отиваме към питя кюшета. Да разгледам. Времето е слънчево. Времето е благоприятно. Смятам, че ще се оправи след 3-4 месеца. За вашето добро настроение. Се грижи оркестър Кристал. Оркестър Кристал. За ваше добро настроение се грижи оркестър Безин. Художествен ръководител. И Бряма. И Бряма най-добрият дано. Аз исках да гласувам за него, ама нямаше как. Той ще представя България. Той вика моята родина.